А ето така изглеждат 200 ехинодоруса. Това изобщо не го очаквах. Мислех, че са по-малко. Пристигна дългоочакваната доставка на растения. През последните дни много хора ни писаха в очакване на растенията. Ето ги дойдоха. Тук имаме над 100 броя ехинодоруси, над 100 броя анубиаси, над 100 броя кладофори и още много други. За да видите какви, започвам да разопаковам, а вие гледайте. Хора, това просто няма как да ви го покажа. Гледайте какъв ехинодорус. Вижте за какво става въпрос. Това е ехинодорус гигант. Погледнете. Ако се чуете как изглеждат 100 анубиаса, ето така. Тук всъщност са около 70 броя, защото не се събраха всичките. Другите са в кашона все още. Има анубиаси за всеки. Очаквам ви. А ето така изглеждат 200 ехинодоруса. Това въобще не го очаквах. Мислех, че 200 ехинодоруса изглеждат по-малко. Ето един, който ми направи много силно впечатление. Изключително голям, има си дори цвят. Ето така, стигаме до кръста. Ето го, този е по-дребничък. Това е ехинодорус Python. Това е ехинодорус Ocelot Green. Ето го как изглежда. Ето тук хванах един друг с по-продълговати листа. Ето да го видите, ехинодорус Яни. Докато разхвърляме ехинодорусите, изкочи още един вид, който да ви покажа. Ето го. Това е ехинодорус Озирис. Така, почти към края съм, както виждате тук вече съм си оправил бардака. Останаха още някои неща, които да ви покажа. А именно кладофорите. Ето ги кладофорите. И филантуса. Филантуса е доста добър. Ето го. Цяла голяма кутия. И за финал, ето го и апоногетона, който дойде. Това е апоногетон Мадагаскар. Това е апоногетона, който е с листата, които са на дупки, като решетка е. Сега ще го сложим да израсте. Тя и нимфеята дойде така като апоногетона. Вижте, сега вече е тръгнала много добре. Това беше от мен, растенията вече са пуснати.